скъпи приятели, вярвате или не, в това блато зад мене съм се давил точно 2 пъти през живота си. Намираме се в Албена, на устието на река Батовска, която ето е там зад мен, приключва в Черно море. Това е хотел Гергана. Когато бях малък, майка ми работеше на хотел Гергана като продавачка и аз си прекарвах цялото лято на плажа с спасителите. И всъщност това ме спаси, защото един ден бях решил, че точно тук трябва с един гумен дюшек да дойда да плувам по средата. Току-що се гмурна една голяма риба, не можах да разбера какво съществува, но не беше добра идея, дюшека се обърна, щях да потъна. Даже помня как гълтах вода и от дробовете ми излизаше кислорода нагоре и бълбукащи така кълбенце видях. После съм загубил съзнание и после се събудих на плажа, реанимиран от спасителите. Втори път, вече 30 години по-късно, на 3 март, който освен български национален празник и ден на българския писател, бях решил да прекаля с метаксай и се опитах да мина по едно мостче. Тук не мога да ви го снимам обаче. И от мостчето паднаха, ама все пак е март, нали, такова ти с зимни дрехи и почва да те влече надолу. Дойде охраната на хотела, спаси ме. Между другото, една много рядка птица е там, точно срещу нас в момента се намира, ще ви я снимам. Мястото е уникално. Мястото е уникално. Наистина е много. И особено привлекателно е за мен, поради факта, че почти 2 пъти щях да приключа с тази мизерия тук, точно в това блато. Та много поздрави от Албена.